Здравейте, здравейте! Днес ще готвим бургер с Black Angus. Black Angus е една от най-качествените породи месодайно говеждо месо в света. Родом от Шотландия, пренесена в Щатите и от Щатите в България, за да стига на вашата трапеза. Говежди бургер, плешка, бут и коремна част. 23-24% мазнини в бургера, идеална текстура и перфектна форма. Бургер, който ви решава всички проблеми с градинското парти или с яката вечеря, когато искате да спретнете на ваши приятели с нов и модерен прочит. Първото най-важно нещо – котлона на Макс. Аз използвам незалепващ тиган. Отново казвам, най-важното нещо – супер нагорещен тиган. Това важи за всеки разрез от говеждо, който ще готвите в живота си. Когато има нагорещен тиган, се получава майлардова реакция – карамелизация на месото. Запазваме соковете, хваща коричка и става сочно отвътре. В противен случай месото почва да ври. Мога да ви покажа каква е разликата. Задължително използваме растителна мазнина. Ако използваме животинска мазнина, тя ще прегори. Взимаме един бургер и го поставяме в ненагорещен тиган. Ще почне да отделя вода и ще почне да ври. Аз към месото ми да се запечатва. Ето това е един цвят, който не искаме. И вижте каква нехубава текстура има. Това е защото бургера всъщност по-скоро процесът му на готвене е бил варене, отколкото запичане. Вижте твърдата коричка и вижте от тази страна колко е мек. Not good, not terrible. И разликата, когато сложим месото в нагорещения тиган. Нарязваме си чедъра, поставяме го върху месото, запичаме го, за да се разтопи и да обкуси хубаво месото. Ще ви покажа една супер лесна интерпретация на барбекю сос. Започваме с уиски, в случай използваме бърбан. Когато бърбана се нагрее, го фламбираме. Ето това е движението. Лекичко. Бърбана ще даде супер готин алкохолен вкус на нашият барбекю сос. Меда ще направи нашият барбекю сос сладък. Продължаваме с кетчупа. Сол и пипер. Маслото ще обогати соса вкусово. Така, нарязах айсберга, а вторият намисля с пак загрявам тиган. Защо? За второто най-важно нещо, бургера хляба. Винаги бриош, винаги питки за бургери. Ако не запечете хляба, ще имате една тестяна млечна баница с месо, а вие не искате това нещо. Това е много интересна техника на слагане на майонеза с вилица. Само като чуете този звук, може да разберете колко сочен и вкусен ще стане бургера. Хайде да асамблираме бургера. Започваме с хляб, айсберга с майонезата, домат, бургера, бърбан барбекю сос, още от айсберга, другата питка. Окей, ето така изглежда нашия бургер. Ай, виж колко е сочен. Това беше бургера. Гледайте другите ни епизоди, в които ще видите малко по-софистикирана храна с различни видове стекове, отново от любимата ми порода Black Angus. Храна, която няма да ви кара да държите точно по този начин, докато я ядете. Обаче това е супер яко. Обаче пак се омазвате. Аз бях Тайно Шишков. Надявам се, че бургера ви е харесал.